Не качваш ушарена черга. Ето от тази живее на Владишко. Тук си видите сумата и рода са близки и познати. Корсо. Пак ли си стал това? Добре, защо не слушаш какво ти казах? Как мога да ядеш? Градски пазар Делчево. Айде. На пазар. Ушарена черга. Е така, какво искам да си купя? Юго застава. Момчета сега, ако искате туалетната да аз искам да пусна една вода. Я ти опинци, най-удобните за работа.